Благодаря Ви, господин председател. Колеги, народът е казал, че по-лесно се руши, отколкото да се съгради. 2011 година всички бяхме свидетели как стотици хиляди български граждани бяха ограничени от конституционните си права да избират и да биват избирани. Този процес все още продължава да се коригира и би трябвало да влезе в нормалните си граници. Това е първото, което искам да кажа. Безспорно органите, които съставят различните списъци, които касаят изборите, естествено те имат правото и да ги коригират, и затова е по-добре да има ясен ред, при който да е ясно по кое време, кой какви действия извършва и на какво основание. И от тази гледна точка ние от Движението за права и свободи ще подкрепим текста, включително с последната редакция, която се предложи, но има и още едно нещо. Колеги, аз поне в този проект на Изборен кодекс никъде не чета забранителен списък. И затова ползването на термини като забранителен списък аз не съм съгласен. Има различни видове списъци, по които е изписан реда как да бъдат съставени и как да бъдат коригирани, за да може българските граждани, онези, които желаят да упражнят конституционните си права, ние да им създадем условия да могат да се ползват правата по Конституция. Благодаря Ви за вниманието. Благодаря и аз. Реплики? Благодаря Ви, господин председател. Господин Кирилов, радвам се, че вървим в обща посока, защото единствено и само хората, които не са навършили 18 години, чета член 42 алинея 1 от Конституцията, хора, които са поставени под запрещение и хора, които изтърпяват наказание лишаване от свобода, те нямат правото да гласуват. За всички останали трябва да създадем ред и условия да могат да гласуват. А това как се прави? Чрез избирателни списъци. И затова има и органи, които ги съставят. Безспорно, ние трябва да уредим целият този въпрос и от тази гледна точка аз се радвам, че и Вие вървите в тази посока. Благодаря Ви. Благодаря. Други колеги, правя редакционно предложение в края на изречение първо думите „в срока по алинея 4” да отпаднат. Първо, изречение първо на кое? Алинея 5. Алинея 5, добре. Да, в срока по алинея 4 да отпадне, а второто изречение предлагам да придобие следната редакция. Новият кандидат заема заема освободеното място или последното място в кандидатската листа. Чакайте. Освободеното или последното. Той няма как да го вземе, трябва да го посочи някой. Тези, които го предлагат, партията или коалицията го предлага. Предложението е на партията или коалицията и избора е на партията или коалицията да направи предложението. Момент само, да направим редакцията. Взема освободеното или последното място. Освободеното или последното място. Ясно е, че става въпрос за кандидатската листа. В зависимост от желание на партията, трябва да се каже. Да, по предложение на партията или коалицията. По предложение и пада всичко това в кандидатската листа, като останалите кандидати се пренареждат, пада. Така ви предлагате?
заема освободеното или Или последното място в по- кандидатската листа по предложение на партията или коалицията. А като останалите кандидати се пренареждат с едно място напред, отпада. Да. Това във висока степен отговаря и на вашето предложение. Ще се аргументирам и защо сега в момента. Колеги, ако ми позволите, в рамките на една минута. Колеги, има срок за регистрация на кандидатските листи. Този срок е минал. Всякакви ситуации обаче могат да се случат и извън сроковете. Има опит и практика в тази посока. Включително и да почине човек. Все пак, тъй като листата има срок за нареждане и затова свободно пренареждане на листата извън сроковете не е редно. Но тъй като в момента разглеждаме едно изключение извън тези срокове, в чрезвичайна ситуация, нека тези, които са издигнали кандидатите, да решат новия кандидат дали заема освободеното място или заема последното място. Но това не автоматически да бъде решение в кодекса или на комисиите, а да бъде избора на тези, които правят предложението. Това е нашето предложение. Ако се възприеме. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви. И аз, вие отивате в духа на направеното предложение, само че с две опции, докато те предлагат свободно. Госпожа Манолова за реп, след това госпожа Манолова ще предложи редакция, която ще ми даде писмено, предполагам. Заповядайте, господин Карадайъ, за дуплика. Благодаря ви, господин председател. Колеги, алинея 5 разглежда случаите на вече регистрирани кандидатски листи след сроковете за регистрация. И единствено и само в случаите, колеги, нека да прочетем, когато почине или изпадне в трайна невъзможност. Това е чрезвичайната ситуация. И затова, ако върнем сроковете 30 дена преди изборния ден, то това са си сроковете, които попадат в алинея 4, т.е. в общия срок на регистрация на кандидатски листи. Това е другия режим. От тази гледна точка, колеги, ако наистина все пак държите да има някакъв срок, в изречение първо ще предложа 7-дневен да е този срок. Максимум. Може и 3, за да може съответните районни общински избирателни комисии да си вземат съответните решения и да дадат указания към секционните избирателни комисии, защото съответното име в листата се заличава по определен начин, поставят се обяви пред секционната комисия, дори в стаята за гласуване, т.е. гражданина да има информиран избор. Това се е случвало във времето и се е правило. Тази процедура е извървявана. Това е за сроковете. Доколкото до възможността до последния срок за преподредба, каква да е на листите, аз, колеги, не съм съгласен. Има един общ срок, който важи за всички за регистрация на листите и подредба на листите. Тъй като тук разглеждаме изключението, това изключение може да бъде най-логично, според нас, в два варианта. Или на същото място, или на последното място, за да няма свободно преподреждане в листата и вече да има привилегирована позиция на конкретна партия в конкретна листа след сроковете за останалите партии да прави преподреждане. И мисля, че господин Ерменков направи добро предложение като редакция. Ако правилно съм го разбрал, ще се опитам да го прочета. Новият кандидат по предложение на партията или коалицията заема освободеното или последното място в кандидатската листа, като във втория случай останалите кандидати се преподреждат с едно място напред. Аз така го разбрах. Не, той каза, заема освободеното място. Добре, останалите моменти. Благодаря ви, господин председател.
Уважаеми господин председател, уважаеми колеги! Ние правим следното предложение: в член 278 да се създаде нова ал. 5, а сегашната ал. 5 да стане ал. 6, като новата ал. 5 да има следното съдържание: когато избирателят не е отбелязал предпочитание (преференция) за кандидат в избраната от него кандидатска листа, се зачита предпочитание (преференция) за кандидата, посочен на първо място в листата. Да. Да. Значи, посочен на първо място в листата, освен в случаите по чл. 261, ал. 6. Това е нашето предложение. Ако е нужно, ще се аргументираме. Благодаря Ви. Благодаря Ви, господин председател. Една редакционна поправка във връзка с приетия член 278. Значи в член 279, ал. 2 след думата „преференциите” да се добави „включително по чл. 278, ал. 5”. В чл. 279, ал. 2 след думата „преференциите” да се добави „включително по чл. 278, ал. 5”. Ако има дебат, ще се мотивирам. Благодаря Ви. Моля, дайте ми Вашето. Благодаря Ви, господин председател. Правя едно редакционно предложение: в чл. 280, ал. 4 накрая да се добави „включително по чл. 278, ал. 5”. Точка. Ако има дебати, ще се мотивирам. Благодаря Ви. Благодаря Ви, господин председател. Аз съм убеден, че колегите са разгледали изцяло доклада с всичките предложения, които са на второ четене, защото такъв род предложения, колеги, има тук. Но тъй като вече е приет и уреден на правилното място този въпрос с наше гласуване, и затова би било редно там, където се касае този въпрос, той да бъде редактиран. Текстът да бъде редактиран. А иначе, доколкото се опитваме по същество да говорим, колеги, ако сме възприели идеята 7% бариера да има за преподреждане в листата, значи би трябвало да уважим и останалите 93% чисто теоретично, които подкрепят определено състояние. И от тази гледна точка, за да има една по-голяма справедливост, да, прави сте, и затова, когато се изброят нещата, всичко, което е над 7%, те ще участват в преподреждането на листата. Аз не виждам някаква голяма трагедия. А иначе, ако видите такъв тип предложения, вътре има и те са направени от нас. Благодаря Ви. Това е изказване. Реплики?